Очаквам от вас работа. Нека да бъдем добри, нека да бъдем усмихнати, нека да бъдем конструктивни и да работим за мечтата на този народ, за просперираща България. Народът ви каза с по-ниската избирателна активност, би каза, да, изборите са демократична процедура, те се прилагат, ама не ги ли прилагаме много често? Хайде вече да спреме с демократичните процедури и да се захванеме за работа, защото наистина ни чака много работа. Важното е какво ще направим с тези средства. Първо да не ги откраднем и второ, те да бъдат вложени ефективно. Ефективно. И затова ви призовавам към разум, към диалог. Разберете, конфронтацията и омразата са път за никъде. Моля да ми се мините. Е, бабите се правят. Нека да изслушаме химна на Република България и на Европейския съюз. Моля се, извинение. Сега си мислих, че всеки една парламентарна група ще каже какво ще направи от тук нататък. И затова бях безкрайно учудена, когато чух, че става въпрос за анализ на програмата на Има такъв народ и за критика към министрите. Благодаря ви, госпожо Нинова. Хубаво е, че припомнихте миналото, защото онзи, който не помни миналото, е обречен да го повтори, а това е твърде опасно. Прави, господин Иванов, че има много работа. Само, че ние започваме от гола поляна, защото ето тези млади хора, които стоят отстрани до нас, започнаха това, доколкото им позволява, нали, закона и правомощията. Но не започваме от гола поляна, така че имаме хубав пример. Благодаря ви, колеги. А сега предоставям думата на партията с едно ново прекрасно име. Изправи се, БГ, ние идваме. Пожелавам успех и след 4 години да се тръгнеш от този стол.